Много мръсно да се снимам. Ти що ме снимаш? О, реклама. Отначало. Ще пи. А не пък говори несвързано. Така се игра тази игра. Бе, ти играш игра. Що? Мале, това ако покажеш на някой направо, не знаеш какво ще направи. Чуя. Я ме погледни в очите. Погледни ме в очите. Мани така. Чакай, стой така. Мале, какви зелени очи има. Мале. Какво ми е, бе? Ще спусна телефона, пяницо. Ела, сам, ела. Няма да такова. Дай да се видя очите. Е, как това е да предадем камера? Няма. Абе, стига си измислил. Чакай, я страх. О, знае, че удря съм. Чуй. Мале. Еш, Марине? Еш. Марина. Марина. Оставете ме, момира. Гледай това по снимка. Добре, бе, айде спрете с